Така, господине, тук значи викате за калните бани. Ето, снимаме къде се намираме. Тук малко строеж, зона строеж. Знаеш ли кой е, господине? Той с парк... платене, той е паркинг и той. Няма от тървия. То майка си, като си на хотел и паркинга, тук гледам. Той ми влиза. Така, арката на късмета. Не е ли? Добре бе. Ще се спрем бе, господине. Може да продължим и нататък. Ма не. Може по плажа да продължим. Нали, нищици? Момичето ми казва, че по плажа не може. Някъде и там на елевации по тамите дали. По горицата. Добре. Едни хубави бедра. Да. Чаем колко варят шезлонгите. Айде да влезем малко, пък ще излезем малко да разнообразим плаж. Да се хвърля се, аз съм изгорял толкова, че не знам какво да правя вече. От тази Варна. Да видите без мене. Ако бях аз, ще ви кажа, господин, облечете се, съблечете се. То облече се, ама то се облякох и направо ми изгорях от всякъде вече. Адидаш ли, адидаш. Хем се намазах. Но тото и целият червен съм, бе. Олеле. Охо, кой е изгорял на потника, а? Аз ти казах, че съм изгорял. Добре. Много хубаво. Колко струва шезлонгчетата. Се запознаем. Айде. Ето нашето любимо място до контейнера. Всичко се прави на контейнера. На коша, всичко на коша. Каква адидаска вече? Айде тръгваме се към плажа. Не мога баш да снимам, защото чайдем се. Шезлонга е 3,60. Що добре, бе? Може да си позволите 3,60, да. Пак ще видим, то може и към Созопол да отидем. Евентуално. Ето го. Вие решавате, господин, аз съм социално став. Така ли? Social Publis. Добре. По пясъка ли? Добре. Добре. Кукурус, искате ли кукурус? Не, благодаря, не. Ще пропуснем. Но тук добре, няма миди. Виж ли разликата? Тук няма миди. Ай, големия. Има, господине, всичко има. Чай. Много ми фърля отзади. Искате ли да продаваме кукурус? Да обираме градините там на Кокото ново село. И идваме тук да продаваме кукурус. Да продаваме кукурус. Това е за всички от YouTube специално. Това се полага, ние няма да ги обираме. Тук се полага. Полагате се. Да. Ще обмислим този въпрос. Това не е лошо, не е мой скарани хора. Добре, ще обмислим. обмислим. Моят втори шофьор, вие го познавате, той умря. Шаро. Как беше? Да, записвам те. Моят втори шофьор, Шаро, Така. ми разправя. Идва на море с жена си и те двамата починаха, както е. Добре. Не е добре, да? Намери някаква градинка близо там до където били на почивка. Така. Един голям сезон, и варял кукурус, и продавал кукурус, и векторовица. Така. И даже се върнат по кукурус и кукурус. Добре, ела. Значи това е за сега. Тук търсим някакви кални бани. Какво търсим? Добре, преминаваме нататък. Вие вижте кем са се били. Обърнат се само. Аз се обръщам, ще снимам. Айде, край.